Живея в София. Най-силната история, която ми се е запечатала, свързана с гробище, всъщност е много тъжна, защото е погребението на любимия ми дядо, който почина точно един ден след като аз станах на 14. И това беше най-близкият ми човек, който се грижеше за моята душа. За разлика от баба, например, която правеше мекици, баници и всичко останало. Тя по-скоро се грижеше за телата ни. Но дядо беше човека, който ни разказваше истории, който играеше с нас, който ни разказваше... Това е бащата на моя баща. Той ни разказваше какъв е бил баща ми като малък и Чичо ми съответно неговия брат. Така че